Исках да предам духовното целомъдрие, душевната чистота и смирението на момата. И дойдох до убеждението, че това може да направи само чист човек, който не е имал досег с жена. Външната прилика в портрета е второстепенно качество. Аз целя да извадя душата на показ. Като малък бях много чувствителен към музиката. Разплаквах се, когато слушах песни и хора. Към рисуването се определих много по-късно. Чичо ми, баща на художника Никола Георгиев, ми нарисува с молив Свети Георги на кон убива ламята. Чичо ми бе общ работник, но е имал и художествена памет, защото е гледал, когато са зоографисвали църквата в родното му село. Решаващо за отправянето ми към рисуването беше това, че след напускане на училище поради бедност, 2 лета изкарвах си хляба като бояджийски работник. Вече, работейки като писар в съда, в Кюстендилския съд, имаше задача да се боядисат вратите с влажна боя и да имитират дъбова, орехова или букова материя. Започнах да рисувам тъканта по тавана в съдебната зала, който е от голи чамови дъски, за да се получи този ефект на вратите. Постепенно взех да рисувам поставените в залата портрети и бюстове. Запалих се още повече и започнах да рисувам всичко видимо. Това е период с осмислене на 2 въпроса. Изкуството и смисъла на живота. Тогава най-силно бе желанието ми да уча и за щастие отидох да уча в рисувалното училище в София. Къща музей Владимир Димитров Майстора функционира като такава от 1982 година, открита в чест на 100 годишнината от рождението на Майстора. Била е към читалище Шишковци, по-късно преминала към кметството. От 2012 година сме към художествена галерия Владимир Димитров Майстора, град Кюстендил. Съществува е много здрава и двупосочна връзка в дух на доверие, уважение и приятелство между Майстора и жителите на Шишковци. Той не е пропускал да спомене, когато изнася речи, беседи или в непринудени разговори, че тяло може да е навсякъде из България или из Европа, но неговото сърце и неговата душа са и завинаги ще останат тук в Шишковци. Свършва Първата световна война, един ден през 1919 година. Майстора пътува във влака от Кюстендил за София. На Шишковци в същия влак се качва и Андон Вячев и се срещат случайно стари бойни другари. Здрасти, Андоне, здрасти, Владо. Тогава Майстора споделя, казва: Андоне, търся си място, което да ме грабне със своята природа, със своята красота. Място, което да ми дава вдъхновение, място, откъдето ще мога да черпя енергия. Искам след време да се установя някъде и да рисувам. Тогава Андон му предлага, казва: добре, Владо, ела в Шишковци. Стой ден, 2, стой седмица. Ако прецениш, че това е мястото, което търсиш, ще ти намерим квартира, ще се установиш там, пък се рисувай твоите си картини. За пръв път Майстор идва тук същата година, 19-та, но е стоял кратко, 2-3 дни, тъй като той в него все още тлее онази жарава, която го кара да пътува из България, из Европа. Стоял е 2-3 дни, но още тогава, 19-та година, някъде дълбоко в своето съзнание, той е за решението, че когато му дойде времето, интензивно да се отдаде на тази своя страст, наречена живопис, това ще бъде мястото. Шишковци. Ходи си той из България, из Европа, организира, посещава изложби, галерии, музеи. През 1923 година вече се е находил, наскитал се, идва и трайно се установява в Шишковци, в тази къща,
която тогава е била обитавана от едно нормално за времето си българско селско семейство, наброяващо 15 и повече човека, от бебета до възрастни баби и дядовци, няколко поколения. Живее си голямата фамилия и стаите, една стая отдават на майстора под наем. Всъщност, той винаги е бил под наем. И винаги е носил със себе си портретите на майка си и баща си. Владимир Димитров никога не е имал лично имущество, лична собственост. Материалният свят за него не е съществувал. Той е бил толстоист, абсолютен аскет в живота си, човек, който никога не е търсил лукс и удобства. Владимир Димитров е роден на 1 февруари 1882 година в дупнишкото село Фролош. На 60 км от Шишковци се намира Фролош. Роден е в бедно семейство и израства в бедност. Поради което, когато той е на 6 години, семейството си измества да живее в по-големия град. Отива да живеят в Кюстендил, на квартира. Когато е на 7 години, тръгва на училище. Когато е на 13 години обаче, бащата, който е работил като лесничей, претърпява трудова злополука, става инвалид, неработоспособен. Това налага в семейството да вземат решение Владимир Димитров да напусне училище, за да работи, да подпомага изхранването на семейството. Работи различни общи работи. Бил е слуга в кръчма, продавал е книги и вестници. Бил е прислужник в хотел, бил е и бояджия, какво ли още не, до момента, в който благодарение на калиграфският му почерк и познанието му по граматика и правопис го назначават за писар в Кюстендилски окръжен съд. Там работи вече в една интелектуална среда на по-високо ниво. Работи сред юристи, съдии и адвокати. Върши си той писарската работа, свободното време не е отзад на тефтера, нарисува по някоя скица. Някой съдия, някой подсъдим, някой адвокат. Когато има повече свободно време, прави и по някоя по-голяма картина, било то графика, акварел или маслени бои. Съдии и адвокати забелязват, че този младеж има талант в рисуването. Председател на Кюстендилския окръжен съд се е казвал съдия Никола Чехларов. Буден, умен, прогресивен българин. Съдия Чехларов също забелязва таланта на младия Владимир Димитров и събира 20 от неговите картини. И със съдействието на един свой колега от съда, който пък се е казвал съдия Граблашов, пише едно писмо, придружаващо тези картини, изпращайки ги на професор Мърквичка. Съдия Граблашов е имал честа лично да познава професор Иван Мърквичка. Написали са писмо до професор Мърквичка. Написали са: професор Мърквичка, изпращаме ви 20 картини. Молим ви да ги прегледате и да дадете становище за човекът, който ги е нарисувал. Отдолу вмъкват едно въпросително изречение, като питат каква е възможността да го приемете да учи в повереното ви учебно заведение. Професор Мърквичка получава писмото с картините, преглежда ги и връща веднага отговор, като казва: този, който е нарисувал тези картини, има безспорен талант и бъдеще на художник. Но на втората част на въпроса отговаря: за съжаление, нямаме възможност да финансираме неговото обучение. Дори не можем да си позволим да покрием само първоначалната такса, което е необходимо, но достатъчно условие да може той само да се запише, да започне да учи. Нито и дума за това, че Владимир Димитров не е бил дори завършил средното си образование. Получавайки този отговор, съдия Чехларов в Кюстендил активира адвокатската колегия, активира обществеността и под формата на дарения събират пари. Отделно пак съдия Чехларов в Кюстендил организира 2 изложби с картини на майстора. Оттам също имат приходи. Събират достатъчно, че да могат да покрият точно тази първоначална такса, да може само да го запишат, да започне той да учи. И го записват. Казахме, Владимир Димитров не е бил завършил необходимото образование, но явно в онези години нещата са стояли по друг начин. Имаш ли талант, на теб ти дават зелена улица и ти трябва да вървиш напред. Записват го да учи. Владимир Димитров от своя страна пък имал голямо желание да учи, но той бил много скромен младеж. И поради тази си скромност той никога и пред никого не е споделял за това свое желание. Когато е разбрал, че са го записали да учи, това за него идва като една много приятна изненада. Той се вдига и пеша отива. От Кюстендил до София върви пеша. Това разстояние е близо 100 км. Явно той го вървял за 3 или повече дни и тогава негови приятели и негови съвременници, колеги, са го попитали: абе, Владо, ти от радост ли, че те записаха да учи и вървя пеша чак до София? Те отговарят: да, от радост, но не само от радост. Казва: моят морал не можеше да ми позволи парите, които хората са извадили от джоба си, за да уча, да ги харча за транспорт, било то файтон или влак,
или какъвто и друг транспорт по това време да е имало. Това се случва през 1903 година. Той е бил на 21 години. Отива и започва да учи. Още от първите месеци на обучението неговите колеги са студенти и неговите преподаватели забелязват, че този младеж има не само талант доста повече с съвременниците му, но и тези човешки ценности, за които споделихме. Скромност, морал, които рядко са се срещали в околните по това време. И на база на това, още тогава му приписват прозвището майстора. Започват да се обръщат към него с обращението майсторе. Той от своя страна се обръща към тях със същото. Майсторе. Даже в по-късните си години, когато вече се установил в Шишковци, тук живее и тук твори, среща група шишковчи на улицата и им казва: здравейте, майстори, как е денят днеска? Така той се обръщал към хората, така ги е поздравявал. Учи в продължение на 7 години. Не толкова дълъг е бил периода на обучение, но той много често е прекъсвал, за да работи, да може да изкарва пари, да си покрива тези семестриални такси. Освен, че е работил, той е участвал в много конкурси, печелил е конкурси и оттам има приходи. Също така по някой път организира и негова си изложба. И оттам изкарва също по някой лев. Изкарва е достатъчно пари, че да си покрива семестриалните такси, поддържал е финансово и семейството си и пари са му оставали. Това, което му е оставало в повече, той изцяло и изключително е харчил за пътешествия, за екскурзии. Той е обикалял цяла Европа. Флоренция, Венеция, Рим, Неапол, Париж, Лондон, Берлин, Брюксел, Виена, Москва, Одеса, Санкт-Петербург и много други места, като предимно посещава изложби, галерии и музеи. По някой път организира и негова си изложба. Посещавайки тези люлки на културата, той се запознава с творчеството на великите хора на изкуството още от времето на Ренесанса. Той е видял произведения и на Леонардо да Винчи, и на Тициан, и на Микеланджело и много други. Какво е видял той в техните творби? Видял е, че всеки един от тези творци чрез своите произведения отразява определена епоха, епохата, в която те са творили. Видял е, че всеки един от тях вкарва в своите творби, било то картини или скулптури, бита и традициите на общността, сред която те са творили. Тогава майстора казва: защо ние, българските творци, не създадем наш собствен български стил, в който да вкараме бита и традициите на българският селянин, а все трябва да копираме от западните или от руските хора на изкуството. Гледайки неговите по-късни картини, се убеждаваме, че той осъществява тази своя идея, постига тази своя мечта. Какво виждаме в по-късните му картини? На полето кипи усилен труд, жътва, жътвари, жътварки, работят, почиват, пеят песни, успява да вкара бита и традициите на българския селянин в своите картини. Заради това казваме, че той е най-българският художник. Младият Владимир проявява изключителна доблест, след като отказва да бъде изпратен от рисувалното училище на специализация в Италия, с мотива, че така няма да бъде честно и че трябва да се проведе конкурс и този, който спечели, да бъде изпратен. След като завършва рисувалното училище през 1910 година, отива в Свищов, където освен че рисува, се занимава с учителствуване по краснопис, с което финансово се подпомага. Друга негова доблестна постъпка е свързана с това, че когато започва Балканската война, той признава, че душата не му позволява да дъскалува, докато другите са на фронта, и затова се записва в 7-ма Рилска дивизия, като военен художник. По време на едно от сраженията пада бомба в близост до него, от което кончето му се изплашило и избягало, а на художника се наложило да изостави много от творбите си, тъй като не можел да ги пренася всичките през бойните полета. Владимир Димитров много внимателно, много прецизно е подбирал своите модели. Не всяка мома е подбирал за модел. Имало е моми, които са искали да бъдат рисувани, но такава, ако не се вписва в неговите критерии, към нея той е бил много директен, много прям. Директно казва: съжалявам, но в твоето лице не мога да намеря тези черти, които искам да заложа в портрета, който сега започвам да рисувам. Един вид, може би на по-късен етап или пък никога, кой знае. По някой път е бил по-дипломатичен. Казал е:
Твоето лице е много трудно за рисуване и не се наемам да го рисувам. Когато избере някоя мома за модел, отива иска разрешение от бащата. Може ли да рисувам твоята дъщеря? Някои са казвали може, но ще дойдеш през зимата, когато на полето няма работа. Сега тя е заета по прибирането на реколтата. Някои бащи категорично са отказвали техните дъщери да бъдат рисувани, тъй като е съществувало поверие, че като те нарисуват, едва ли не ще ти вземат душата и ще я вградят в картината. Така е било някога и с първите фотографии. Някои моми пък, които той иска да рисува, са работили за чорбаджиите на полето. Такава мома той я пита, каква надница ти плаща чорбаджията? Тя като каже 20 лева, той дава двойна. Казва, ето ти 40 лева за това, че днес няма да хванеш надницата. Владимир Димитров е имал ученик, преподавал е по изкуство на младеж на име Петър Кушлев. Не в учебно заведение, като частни уроци му е давал. Петър Кушлев пък е бил много беден младеж, но имал влечение към изкуството и по тази причина по някой път е искал от майстора да му дава допълнителни, извънредни часове. Майстора му е давал на драго сърце, без никога да поставя въпроса от към комерциалната му страна. Впоследствие Петър Кушлев се изучава, става добър в областта на изкуството и се определя към дърворезбарството. Става добър и известен дърворезбар. На доста църкви в София той е правил иконостасите, олтарите, катедралата във Варна също, Българска църква Свети Кирил и Методий в Ню Йорк, дърворезбите на розетките около светителните тела също са правени от Петър Кушлев. Започва да изкарва по някой лев, но в съзнанието му стои като задължение към майстора, това, че майстор му е преподавал, пък той не е могъл да си плаща, защото е бил беден. Разбира се, майстора никога не е поискал пари от него. Един ден Петър Кушлев заделя пари и решава да иде да го изчисти, това да не му стои като задължение. Отива при майстор и казва, майсторе, идвам да си оправим сметките. Какви сметки, бе, Петре? Казва, помниш ли, ти ми преподаваше по изкуство, аз нямах възможност да ти плащам. Сега работя, изкарвам по някой лев, заделя съм едни пари, искам да го изчисти, това да не го мисля като дълг. Майстор му казва, Петре, прибери си парите, нищо не ми дължиш, но от теб искам услуга. Каква услуга искаш, майсторе? Искам, казва, когато един ден при теб дойде беден младеж с желание да му предадеш опит, да му предадеш знания, да го научиш на занаят, както ти преди години дойде при мен, предай му ги тези неща, без да му искаш една стотинка. Това била услугата. Остава благороден до края на дните си. Майстор живее тук, в Шишковци, до 1950 година. Повече от 26 години, най-силните му творчески години преминават тук. 50-та година напуска това място, отива да живее в София. София живял в центъра на улица Сан Стефано, недалеч от паметника Левски. Отива да живее в София, тъй като от една страна вече здравето му праща сигнали, че той трябва да е по-близо до по-качествени доктори и по-реномирани здравни заведения. От друга страна, 50-та година той е бил на 68 години. Иска вече да е в своята интелектуална среда. Сред колеги, хора на изкуството. Събират се на разговори, на беседи, обсъждат картини. Отива да живее в София, но не къса връзката с Шишковци. През месец-два идва и посещава Шишковци и шишковчани. Към края на 1959 вече здравословното му състояние се влошава и почти цяла зима, 59-60 той изкарва на легло. Майстор е починал на 29 септември 1960 година в София. Погребат го в София, въпреки че приживе неколкократно пред Шишковчиния споделял, че един ден иска да бъде погребан тук в Шишковци. 12 години след смъртта му или 1972 година по искане и настояване на шишковчани, тлените му останки са преместени в Шишковци. Гробът му се намира в центъра на селото. Пак по негово приживе искане, от двете страни на гроба са посадени две млади фиданки ябълкови дръвчета. Виждате ли тези ябълки тук отляво? Да. Те са композиция. Заставам пред дървото и започвам да ги рисувам направо. От един клон, от друг и ето получава се това. А как стигнахте до този ярък колорит на своите картини? Вие виждате, че тук никъде нема бяла боя. Да, наистина. Тя унищожава цветовете.
Аз години наред се чудех на някои художници в чужбина, къде намират тези ярки цветове. И къде ги открихте? Бях учител Свищов, предавах гимнастите. Един ден играехме футбол, а салкъмите около игрището хвърлили широка сянка. Ето тогава в тази сянка аз видях всички тези цветове и постепенно започнах да ги откривам, да ги рисувам. За да се отдам всецело на изкуството и да отида между народа, то е станало по вътрешен път. В своето развитие, след като получих основните научни изисквания в рисувалното училище, изхожда главно от вътрешно чувство. Не се води по никоя знаменитост и по никоя школа. Чувството всеки път ме е водило и откривало каква да бъде композицията, доколко ще свана психологията, цветовете, светлината. И по този начин всеки, като се води главно от своето чувство, без да умува да се води по школи по този и по онзи, съобразно дарованието си, ще каже и нещо ново, колкото и малко да е. Задния фон майстора винаги поставя близо до фигурата, която рисува и която в ръцете си често държи плодове или цветя, които са елементи на фона. Платното е издържано обикновено в топла гама. Контрастни студени цветове служат да подчертаят сенките и да създадат акценти, като подсилват ярките цветове. Теорията на френския художник Сезан за отраженията е доведена до крайност от майстора. Тоновете от задния план на природната среда се отразяват в лицето, ръцете и дрехите на изрисуваната фигура, така че фон, човек и природа стават едно. Това е отличителен белег в творчеството на майстора, който има и духовно значение. Единството в света. Едва ли има друг български художник, който така грижливо да си е пазил картините. Всяка от тях е покрита с оризова хартия. Никому не позволява да се докосва до тях. Когато ги показва, за да не се прегънат или изцапат, повдига крайчетата им не с пръсти, а със специално ножче. Два месеца като луд обикалях Цариград, без да работя, за да навляза в мюсюлманската религия, за да видя характера на града. И едва след това започнах да работя. В Цариград майстора остава половин година, но за съжаление, освен масрафите, друго нищо на Мегдания. И тук отидоха 6 месеца, през което време сравнително се работи, търси се нещо, но не се намери нищо. Както виждаш, живота си тече и изтече само в скитосвания, така че вероятността да се направи това, което можеше, е изключена. Обобщава той в писмо до Стоян Венетов на 16 октомври 1926 година. Най-сетне и Цариградското тегло е на привършване. Криво-ляво изкарах и тук едно полугодие, но работата не излезе сполучлива.
От тук личи колко нависоко са поставени творческите цели на Твореца. Сякаш той никога не оставя доволен от свършената работа, колкото и добра да е тя. В друг случай майстора признава за автопортрет, в който изрисуването на очите му отнема чисто и просто 160 часа. По-чувствителен майстора е към залеза, отколкото към изгрева. Изгрева го вдъхновява, но залеза го замисля. Над вечер, когато цветовете много бързо се сменят и размазват, той излиза на разходка покрай черквата и към местността Божурица, с хубавите лозя, където всяко лозе е заградено с черешови дървета. Стига на върха. Слънцето току-що залязва, огнено-червено, което, както казват старите хора, означава, че утре времето ще бъде ветровито. Коневската планина прилича на полегнал великан и всеки мускул от тялото му изпъква. Долу в ниското, между овощните градини и под върбите и тополите, тече струма. От юг подухва лек и приятен вятър. Скоро се показват светлините на къщите на Шипочено и Дворище. На фона на всичко това, чувствената и поетична душа на майстора се изказва. Като гледам това чудно разнообразие в живота, заченато с такава сила, и тези бръмбари с златни криле, по които слънцето лепи ослепителни блесъци, пък като слушам ромуна на далечни води, сякаш бучат органи там в сенките на смълчани долища, усещам как ме облазват странните тръпки на нещо неизказвано и непонятно. Нещо, което се влива властно в душата ми. И ето, политват, като бяла пеперуда нагоре, за да се слеят с Вселената. Когато птиците спират да пеят, и той се връща. Ех, обиколих къде ли не по света. Всякъде шум, глъч, трескав живот. Кажете, може ли да си представите нещо по-приятно от това спокойствие тук? Завършва майстора. Стана Гогова, модел на майстора, казва: майстора много хубаво пееше. Такива песни не съм чувала да се пеят много. Жални и тъжни, пък и думите подредени, пък и мелодията. Пее песен за Гоце Делчев, която е тъжна. Той е сам, няма братец или сестрица, няма либе, сам е. Има само Пирин планината. Майстора често е пеел тази песен. Вероятно му е съчувствал. И той до някъде се е чувствал по същия начин. Сам. Майстора пише текста на песните си. Един от тях е за мома Цвета. Да разтура магиите, да притура. Друг текст е за Карамфилка.
която майка й не я дава на човек от друго село. Такъвто е майстора. Той предлага да я рисува, но тя му казва: добре, ама няма да бъда твоя. Майка ми не ме дава на ябълнец. Майстора не е конфликтна личност. Дори когато се появяват първите обвинения към него в формализъм, в отговор той е готов на самокритика, едва ли не да се откаже от цялото си творчество. Той е готов да се откаже от себе си, от убежденията си, но не и да влезе в конфликт. И това може би е била неговата стратегия да избягва излишни спорове, защото който каквото и да говори, това, което е създал, нарисувал, остава за поколенията и те ще имат думата и възможността да оценят творбите му. Навярно е съзнавал, че по-естествено е да вложиш енергията си, както обича да се изказва, кой що може и колкото му стигат силите, отколкото в обяснения или спорове. През 1930 година Владимир Димитров майстора вече се е наложил и е станал признат майстор на българската живопис. Критика Сирак Скитник по повод участието на майстора в общата художествена изложба през същата година пише: присъствието на майстора е най-значителното в изложбата. Дори да приемам, че в платната му има известна лекота, декоративност или повторения, те все пак са най-значителното, до което е стигнало нашето изкуство. Едва ли имаме художник с такова непосредствено чувство за действителността. При него изкуството спира да е подражание на действителността, а едно неповторимо нейно пресъздаване. Според Георги Константинов, майстора е първият истински искрено народен художник. Той не е реалист. Много силен е духът му, много е възвишен моралът му, за да може да се остави в робство на реалността. Той е художник със свое виждане, със свои идеали и със своя философия на живота. Майстора преобразява природата, като я одухотворява. Майстора не пропуска посещение на събор, погребение, сватба, където предимно наблюдава отстрани и рисува. Животът, както в труда, така и в празниците, е задружен. Това го очарова. Заедно се засаждат и заедно се жънат нивите. Жънат нивите най-напред на едното семейство, после на другото, в зависимост кое жито кога озрява. След работа до късно младите се веселят, а майстора обича да остава и да ги гледа, или когато няма музикант да свири на тамбурата си. Докато рисува мома, която му позира, майстора пее кюстендилски песни или дава съвети. Не се жени на богато място. Не се лакоми за богатство. Избирай си момче по сърце. Статистиката показвала, че тези моми, които Владимир Димитров майстора рисувал, бързо се задумявали, а селяните коментирали: той няма да вземе да рисува каква да е мома. На 27 декември 1925 г. се организира изложба на майстора в училището в Шишковци.
Още сутринта дворът на училището е претъпкан с любопитна публика. Тя следи майстора, който нарежда своите картини. Това са художествени работи, сюжетите на които са черпани из селския бит и рисуват най-разнообразните му прояви. Ефектът от изложбата в селото е значителен. Майстора даде на шишковчани за пръв път един урок по художествено възпитание. Любопитните видяха в неговите картини хубавото в живота им, което те инак гледаха, а не можеха да видят. Можем да заключим, че майстора е променил мирогледа на хората от Шишковци. И не само на тях. Те вече гледат на своя бит с една гордост и радост. Един вид майстора въздига тяхното самосъзнание с изкуството си. Брадата на майстора започва да се прошарва, когато той взема решение да я обръсне. Причината за това е бас между него и неговия приятел Андон Виячев. Обзаложили се на 2000 лева, че ще си подстриже брадата и косата. Майстора спечелил баса, взел наградата си и право в бакалията. Поискал тефтерите с вересиите. Задраскал и платил дълговете на всички бедни, тези, за които смятал, че може ли сами да плащат от имотите и работата си, оставил. Щедростта и себеотрицанието на Владимир Димитров майстора не спират до тук. Селените ще стават свидетели как той сваля обувките от краката си и ги дава на някакво случайно минаващо циганче, което шляпа босо по студената кал. Майсторът разказва, когато веднъж се връща от Кюстендил, без палто и без обувки, понеже дал всичките си пари на някакъв беден хамалин на гарата, чийто кон умрял, а той продал и каруцата. Майсторът свалил и му дал и обувките си. Когато брадата му отново пораства, тя ще е вече побеляла, а децата ще започнат да го сравняват с дядо Боже. Майстора дава и последните си средства на хора в нужда с думите: от народа за народа.